Значи, приятели, аз на Сандър, това е пети епизод по заявка. Заявката е в 3, тя е заведена от Ванко 39 Така, започваме. Така, има различни кампании. Видите? Motivation, така. Така, майн кампейн, защото имаше само един. Значи, иска да се почна и си, разбира се, и лънч. Така, ако може да скипнеш, ще чудесно. С играта. Не знам да снимки. Толкова. Това е трети епизод. Да кажа, пак е заведено от Ванко 39 Така че, която е наистина хубава. Не съм играл, честно казвам, но все пак. Аз съм играл в първата на тази Earth, ама не 3, ами 1. Няма когато бяхме 9, тогава играхме с Челни Доластата Зъл. И доста цъкахме всъщност. И тя ме заредише чудесно. Няма да прави цялото време. Арбър! Организирате стратегическа работи, ръковето, чудърда. Гледате как не съм я виждала, сега ще разберем. Тук се води битките, изгледате нас, вече води битките, но тая Earth обаче е много, нали, цъкати кампании. Това е начин. Така, ето на нас. Това си ние. Стръкиците, да? Дживелен. Бати Дживелен. Добре, сега. Мама, ти чесиш да копаеш там. Аре, че е там. Така, тук е някаква курица. Така ще построя конница. Така, тя са пазачи, сигурно. Да. Чакай. Това е. Всички е там да помагаш. И вот. Значи, така, тесташе си кръв. Тук ще направим. А тук да направим нещо, не знам какво. Така, окей. Ето се прави. Така, почти ако това края ще взема 1 минут. Аз пък вземам един човек ще взема. Така се точно, че ще построя на... Всъщност не, правя кола тук. Значи, тя са строители. Ага, тук не е предостатъчно. Така. Тук се прави... Тук малко справяше. Строители. Така, сега ще тръгна писимата да разкажам картата. Тук почти писто това кола. Так, май концата ги или също не знам. Няма конца, май. Значи, така, ще разкажем картата. На то всъщност ще тръгна. Няма нищо да разкриеме. После тук сега до края няма никакъв смисъл. Така. Така, ти какво ще построиш? Точно там трябваше за такива. Концата, ти идваш с мен. Не, да, ти идваш с мен. Ако ме нападнат, няма да ми подкрепили един човек. Обаче подкрепили, това нали се пъти нещо. Така, ето концата. Така, първо тук. И какво ще открием? Не е по-бързичко. Умирам от страдание.
Добре, къде се извахме всъщност? Айде, точно го забравя. Така, знам аз да слезнам. Сега тук един път. Не съм го взел. Ще минем по моста. По моста хубаво, че това го построих. Да взема това, да се прикачи да е тя. Така... да е страна. Сега да се случи моста. Колко си много бързо нещо. Стоунхендж! Прекрасно. Значи не се намерим в Англия. Щом Стоунхендж е тук, значи сме в Англия. И по-добре казвам близо до Лондон. Така, продължим. Сега с тази история. Добре. Окей. Маса. Какво? Атака! Атака, къв си ти? Тази сега. Атака е! Атака е! По който си този тъпак е? Това наш, добре, чао. Кой е това? Такова. Но, сериозно, не може. Това. Моят кон, жалко. Така, пристъпим към други неща. Тук е да това Стоунхендж. Тук ще сканеш карта. Ще го правят. Мисля, че добре се развива сега града. Така, тук има ръка. Тук съм по-сигурен, ще направя още една кола. Ще направя къща и тук. Си сега нещата. Ще поема тук, искам да видя какво има. Това път не знам какво е. Друга страна. Тук е злато. Ковчега до златото. Да, аз имам потенци, защото ми се бият. Това нещо ти това. И ще сти. Ще ми отбът това. Фак. Ще се бъда в моята база и ще трябва да направя... Готова е това, аре. Сега е това. И диагностското представеност. В смисъл, да. Се върна като разкарвам за водичка. Тия още приятели, много са приятели, не ги такова, значи... какво е това, бати? Тук може да мине. Добре, окей. Така ще го гледа, хубаво, че го видях този пич. Тук се мине направо. Всъщност сега ще направя още една кола. И тук ще направя. Ще не съм верен, ако направя от някъде, ще е много казано. Така, тук за покойни интернета, това може да се прекуси, да, би трябвало да се прекуси. Това е някаква ректичка. Така, тук ще видим това малко дия като малко блато. Сега, тук би трябвало да се мине. Кой това? Ще минем през същата първо. Почне да се скрие картата и виждам неща. Да. После ще го взема. Ако не го взема сега. Не би трябвало да взема. Сега знам, не би трябвало да взема. Така е, той построи колата. Да, построи, окей. Така. Атака! Някакра. Атака. Пишем, Умергай, брато. Той не ме е. Бати ме бит. Ние ще видим първият, който ще бъде бит. Така. Почти го обихме, искам да видя какво бия. Какво бия, бе? Аре, бити го, Бити го, Yes, умря. Добре, така. Добре, сега ще чуем към... Значи, открихме и такова нещо. Така. Открихме едни врагове, което е прекрасно. И ще видим. Така. Така. Пойме. Камък. Тази би трябвало да се прекъсва, не би трябвало да се прекъсва.
И пробия мост.